Дами и господа, вече е ясно, че навлизането на генеративния изкуствен интелект е революционно събитие за човешката цивилизация, също като откриването на електричеството или създаването на парния локомотив или интернет. Тази седмица Европейския съюз одобри първия в света закон за регулиране на изкуствения интелект. Един от докладчиците е българският евродепутат Ева Майдел, която е част от екипа, водил преговорите в продължение на 40 часа. Защо това е важно? Връзка с Брюксел. Госпожо Майдел, липсата на контрол при зараждането на социалните мрежи роди техники за глобална манипулация и много опасности за всички ни. В този смисъл, защо изкуственият интелект трябва да се регулира? На първо място, изкуственият интелект вече не е тема само за научни и технологични форуми или само за експерти. Вярваме, че това е технология, която се използва от всеки гражданин, от всеки бизнес, в нашите автомобили и трябва все по-често да бъде широко обсъждана. Истината е, че изкуственият интелект от една страна може да се използва за масовото следене на граждани, но в същото време може да се използва да предоставя много конкретни диагнози в медицината или в биотехнологиите. Например, за неща, които са в помощ на обществото от една страна, но и също така такива, които могат сериозно да навредят на нашите общества. И точно за това беше много важно Европейският съюз да приеме своя правна рамка, как искаме и какво искаме да постигнем в тази посока, за да дадем една посока какво може и какво не може, какво е разрешено и какво не е разрешено. И тук искам набързо да кажа, че можем да си представим свят, в който всяка камера може да ви разпознава, да ви следи, в който фалшивите новини и видеа изпълват изцяло социалните ни мрежи, който изкуственият интелект определя дали сте наети на определена работа или детето ви е прието или не прието в определен университет. И когато питате тази система, тя да не може да ви даде отговор. И точно за това ние с този закон, това, което правим, искаме да кажем, че ние в такъв свят не искаме да живеем. Безспорно има редица рискове, но кажете ми конкретно, ще бъде ли регулирано лицевото разпознаване чрез изкуствен интелект в европейските градове, например? Това, което направихме е, че в този закон имаме много ясни и строги ограничения за изкуствен интелект да не се използва за следене на хора и да не нарушава нашите граждански права. Конкретен пример. Искаме да използваме лицево разпознаване в подобни случаи на тези, които вие споменахте. Това няма да бъде възможно. Но ако има отвлечено дете за подозрян терорист или престъпник, ние искаме тези системи да могат да ни помогнат в такива определени крайни случаи. Ние не искаме тези системи да ни следят непрекъснато и през цялото време на нашия живот. И точно това успяхме да постигнем с този регламент и имаме такова политическо споразумение в момента по повод как да регулираме именно тази част на технологията. Забранява се използването, според вашия регламент, на изкуствен интелект в социалната кредитната система, както и за манипулиране или използване на уязвимостите. Дайте ми пример. Има страни, в които изкуственият интелект се използва не в полза на обществото, а в полза на авторитарния режим. В Китай, например, където тази технология се използва именно за този тип социална кредитна система. Какво се случва там? На базата на информация, събрана от различни камери, интернет история, поведение на публични места, Китай използва изкуствен интелект, за да оцени така наречената лоялност на определен човек или определена компания и какъв риск те имат. Тоест, ако забавиш своето плащане на найма, могат властите да преценят и да не ти позволят да се качиш на транспортната инфраструктура. Ако критикуваш правителството в интернет, можеш да получиш по-високи данъци. Ние сме категорично против в Европа за този вид използване на технологиите и конкретно на изкуствен интелект и ги забраняваме в регламента.
В момента тези чат-ботове с изкуствен интелект дават много грешни отговори на някои въпроси, защото много зависи кой с каква информация ги захранва. Опасявате ли се, че това може да е следващата голяма вълна на фалшиви новини, която тотално да ни обърка? И как ще регулирате това? Ние го правим това в този регламент. В момента този тип чат-ботове се използват от около 150 милиона души в цял свят. Ако има грешка в тези чат-ботове, тя би се разпространила и мултиплицирала из обществото и това би създало сериозни проблеми. Затова ние слагаме много ясни правила. Те са строги, конкретни. Първо, данните да бъдат обучени по определени правила. След това да се въведат много високи нива на киберсигурност. Да има хора, които следят как се справя този чат-бот и дали въобще върши работа по конкретен начин. И също така, при всяка едно наше взаимодействие с чат-бот, ние трябва да знаем, че имаме такова взаимодействие. Това също се предвижда в този закон. А как ще се прилага той? Като GDPR, всяка държава членка сама си го прилага или Брюксел го прилага за всички? Тук моделът е малко по-различен. Законът ще се прилага по два начина. Една част от закона ще се прилага на национално ниво. Тук става въпрос за така наречените високорискови сфери, които законът обхваща, които ще подлежат на стриктен контрол. Това е, както дадох пример по-рано, когато изкуствен интелект се използва в банковото дело, от университети, училища, за наемането на хора в социалната сфера. Тоест, там националните институции ще имат малко повече правомощия. В същото време ние много добре разбираме, че тази технология е далеч по-сложна от всяка една до този момент. И има много малко хора по света, които истински я разбират и могат да проверят и да прилагат тези нови правила. И точно за това Европейската комисия ще създаде специален офис по темата, който ще се ситуира в Европейската комисия, който да може да подпомага работата и най-вече да бъде в непрекъснат контакт с компаниите, за да види дали тази регулация се прилага, която между другото ще има и доста сериозни глоби, ако не се прилага. Благодаря ви за участието. Ева Майдел, един от десетимата европейски депутати, докладчици по първия по рода си закон света, който регулира изкуствения интелект.